За мен лично Rehal HD. Иба ми е от 10 години, не е мръднала, нищо не се чува отвън, много съм доволен. Така, ако по-голямата част от коментарите бяха в този стил, кратко, точно и ясно, най-вероятно щяхме да сме доста по-напред с дограмата. Ето, Rehal HD. Ние, мога да кажа, че също сме се спряли на Rehal по препоръка на Наско, който първи ни консултира за размерите на дограмата. Тоест, ние искаме да си представиме какви ще бъдат размерите и към каква марка да се насочиме. Изключително много благодаря за този коментар. Любомир Григоров, 2502. Благодаря.